أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В предишната си петъчна проповед бях споменал, че светият пророк Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам е изпратил своите сподвижници напред да съберат информация и те се върнали да информират, че армията се подготвя към тях. Когато светият пророк Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам получил новината за армията на курейшите, тогава светият пророк салалаху алейхи васелам се допитал със своите сподвижници и е информирал сподвижниците относно приготовленията на меканите и се е посъветвал с тях какво да правят. Хазрат Абу Бакър разиланху изразил своя прекрасен съвет. След това Хазрат Умар разиланху изразил също своя съвет и своето мнение. Сподвижниците дадоха своите мнения, включително Хазрат Мигдад бин Амр разиланху, който каза: "О пратенико на Аллах, всички те са със светият пророк и ще го придружават във всичко, което му е заповядано от Аллах. Ние сме с теб." Той каза, че те няма да му отговорят като израелтяните, както те отговорили на Мойсей алейхиссалам: "Вървете ти и твоят Бог и се бийте, ние ще седим тук, а ние ще кажем, че ти и твоят повелител заповядайте и ние заедно с вас ще се борим. Кълна се в онзи, който те избра и изпрати теб, че ние ще вървим заедно с теб, дори и до Баркулимат." Относно Баркулимат е написано, че се намира в Йемен. Според арабите и тяхната интерпретация има общо с разстоянието. Ние ще се бием с вашето присъствие срещу враговете веднъж да пристигнем там. Светият пророк отправил калма и молитва за тях. Един автор е написал, че Баркул Лимат е на юг от Мека, на разстояние от 430 км. Относно далечното разстояние и затруднение на пътят е имал фразеологично название, което означавало колко и далече да бъде, ние сме с теб.
Пояснение: когато Хазрат Мигдад е изразил мнение, е цитирал следният стих. Някои историци отбелязват, че главата, в която се намира този стих, глава 5, сура Ал-Майда, е разкрита много след събитията от Бадър. Има обаче различни обяснения за това. Например, възможно е някой историк да е чул за събитие от еврейския народ, или може да се окаже, че в подкрепа на думите на Хазрат Мигдад разиаланху, този стих е добавен от самите историци, но това не касае възражение и няма същественост, защото многократно са споменати тези събития в книгите по времето и животът на светият пророк. Като в книгата Бухари е написано, че някои стихове на сура Ал-Майда бяха ниспослани от преди това, но не цялата и от тези стихове Хазрат Мигдад беше рецитирал. Тези тримата, Хазрат Абу Бакър, Хазрат Умар и Хазрат Мигдад, бяха от преселниците. Затова светият пророк салалаху алейхи ва салям също бе поискал да потърси мнението и на ансарите, на помощниците си. Светият пророк им казал: о хора, дайте ми своето мнение. Може би, че бяха казали, след като светият пророк се премести в Медина, ще бъде изцяло в техните грижи, като са казали, че ние ще те пазим. Че вие след като ще дойдете при нас, ние ще ви пазим, ще се грижим за вас, ще те пазим от всяко нещо, от което пазим своите съпруги и деца. Светият пророк имал предвид, че и над Медина да няма нападение от страна на врага и че не е задължително битката да се състои извън града. След като казал всичко това светият пророк, затова Хазрат Саад бин Муад разиаланху изразил мнението си, като казал: о пратенико на Аллах, изглежда, че питате нашето мнение. Светият пророк салалаху алейхи ва салям отговорил: да, без съмнение. Хазрат Саад сякаш се е случило казал: въпреки че ние сме повярвали в теб, без съмнение, ние сме с теб и религията, която си ни донесъл, е правна и ние сме ти дали обещания и ние ще изпълняваме нашите заповеди и сме се връчили в твърдо обещание. О пратенико на Аллах, заповядайте да отидем там, където е вашето желание. Ние сме с теб. Кълна се в онзи, който ви е избрал. Ако вие ни заведете в морето и се потопите сам, тогава и ние ще ви последваме. Никой няма да отстъпи назад от нас. Ние ще останем верни и търпеливи в битката и ще се бием заедно по толкова храбър начин. Надяваме се, че Аллах да направи да станем наслада за вашите очи. Нека тръгнем, пратенико на Аллах, в името на Аллах. Като чул това, светият пророк салалаху алейхи ва салям бил много щастлив и след това казал, че всички трябва да продължат за битка, тъй като Бог му е дал радостна вест за победа над една от двете групи. Светият пророк салалаху алейхи ва салям казал, че може да види мястото,
мястото, където врагът ще падне до смъртта си. Сподвижниците се зарадвали, като чули това, и попитали изненадващо, че о пратенико на Аллах, ако вие имахте вест от преди това за корейшите, защо не ни казахте в Медина да се подготвим? Въпреки известията за добри новини и радости, че и от двете групи едната ще спечели, и това са мюсюлманите, но те не знаеха с кои племена ще се бият. Както от двете групи една ще спечели, това са мюсюлманите, но те не знаеха с кое племе ще се бият. Хазрат Муслим Ауд Разела Анху пояснява, че при започване на битката при Бадър извън Медина, светият пророк събрал всички сподвижници и им казал: о хора, дайте ми съвет, защото аз разбрах, че ще воюваме с групата от Мека. Тогава всички се изправили и казали: о пратенико на Аллах, ние сме с теб, ти само ни нареди, ние сме с теб. Но винаги някой отговарял след поискане на мнение, след като казал светият пророк, че дайте ми съвет, дайте ми мнение, винаги някой отговарял, но в предвид мнение се търсеше от ансарите, от помощниците. Ансарите запазвали мълчание, че срещу когото ще се бият са група от Мека. Те са хора от Мека и си мислели, че ако кажат, че да, о пратенико на Аллах, ние сме готови за битка, да не би мюсюлманите, преселниците от Мека, които дошли с Хазрат Мухаммад селам или след него в Медина, да се обидят и да си помислят, че се наричаме братя всъщност, но в същото време искат и да се бият с хората от Мека. Тогава мюсюлманите продължили към Бадър и се разположили на лагер извън неговите равнини. Тогава светият пророк салам казал и Хазрат Абу Бакър тръгнали и се натъкнали на един възрастен арабин и без да им каже кои са те, го помолили за информация относно това. О пратенико на Аллах, вашата чест, вашата почет е съвършена. Какъв е въпросът за обещание? Ние сме обещали, ние сме си дали нашата дума. Ние се кълнем в Бог, че ние ще се бием и отляво, и отдясно, и напред, и назад. И враговете не може да достигнат до вас и нас, докато не преминат през нашите трупове.
बैजी शक्ल का 5.5 मील लंबा और 4 मील चौड़ा वसी रेगिस्तानी मैदान है जिसके इर्द गिर्द ऊंचे पहाड़ हैं। इसमें कई Около мястото високи планини जहाँ काफिला अमूमन и बदर के मैदान के करीब नजूल करने के कुछ देर बाद след определено време आप और हजरत अबू बकर Хазрат Абу Бакър и светият пророк यहाँ तक कि тръгнали बूढ़े के и се натъкнали на един възрастен арабин और उससे и без да им каже кои са те, मोहम्मद го помолили за информация относно това, което е чувал за Мухаммад, салалаху алейхи васелам, कहने लगा मैं तुम्हें तब बताऊं и курейшите. Той е казал, че ще им каже след като разберат रसूलुल्लाह към кое племе принадлежат. तो हम भी तुम्हें Светият пророк, салалаху алейхи васелам, казал, अपने बारे че ще му каже след като даде информация. Той им казал това, което беше чул में मालूम हुआ है за движенията на светият пророк. Информацията му се оказа вярна. फलां दिन रवाना हो चुके हैं। अगर मुझे बताने По същия начин तो आज फलां той им разказал какво е чул за курейшите и тази информация също се оказала вярна. कहने लगा मुझे Тогава възрастният мъж दिन रवाना हुए отново попитал откъде са. आने वाले ने सच कहा है Светият пророк салалаху алейхи васелам отговорил, पहुंचे थे। दोनों बातें ना सही बताई। जब वो अपनी इतला से फारग हुआ तो उसने कहा तुम किससे हो? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हम पानी Светият пророк отговорил, че ние сме от водата. से आए। वो कहने लगा कि पानी से हैं क्या? От водата какво имате предвид? От Ирак ли сте? जवाब बड़ा जुबानी लगता है। इस पर भी मौरखीन ने Някои може да кажат, че този отговор, даден от светият пророк, не е правилен отговор. Въпреки този отговор, изобщо не беше грешен, मौरखीन ने सवाल उठाया कि बज़ाहिर а по-скоро имайки предвид कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वादा чувствителните времена на война, светият пророк, салалаху алейхи васелам, даде отговор, който защити мюсюлманите, но все пак не беше лъжлив. अंदाज में दिया है। Някои историци казват, че светият пророк е имал предвид मुअय्यन जगह का твърдението на Корана, क्योंकि आप че всички неща са създадени от вода. हम पानी से हैं। Други казват, че е обичайно хората да се идентифицират с името на кладенец в техния район, а и друго възможно е също така светият пророк, салалаху алейхи васелам, да е имал предвид извора на Бадър, चश्मा वगैरह के नाम लेकर Ирак, до който мюсюлманите са पानी या лагерували. पानी से ताल्लुक रखते हैं। इसमें भी है अलामा बुरहान हलवी हैं, इन्होंने ये लिखा है। एक तो जी ये भी हो सकती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बदर के इसी पानी यानी चश्मे का ही बताया След завръщането си आम था, जैसा कि в мюсюлманския лагер, लेकिन इशारा इस रंग में फरमाया हो светият пророк, салалаху алейхи васелам, изпратил пратеник बदर का वो चश्मा और इराक की सिमत एक ही तरफ до извора на Бадър, अल्लाह बेहतर जानता за да събере повече информация. है। सहाबा कराम के पास वापस तशरीफ लाए। Пратеникът се натъкнал на някои меканци, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु които събирали вода за курейшите. अलैहि वसल्लम Мюсюлманският пратеник ги хвана и поиска от тях информацията. Те обаче не успяли да извлекат нужната им информация. उन्हें कुरैश के लिए पानी ले जाने वाले Когато бил отведен при светият пророк, और इनसे светият пророк ги попитал जबकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े नमाज къде са курейшите उन दोनों ने बताया и те му казали, वाले हैं че са зад хълма. पानी लाने के लिए भेजा है। Когато довели тези двама слуги при светият пророк кланял молитва. और जब उन्हें बहुत तंग Тогава светият пророк ги попитал колко са, на което те отговориха, че те не знаят. वसल्लम ने जब इस्लाम फेरा तो फरमाया След като приключил молитвата светият пророк, कहा तो तुमने उन्हें मारा така че вместо това светият пророк попитал колко камели колят всеки ден, बेशक वो за да ядат, и те отговориха, че те колят веднъж на ден 9, а друг ден 10. इस टीले के
Светият пророк ги попитал те колко хора са. Той отговорил, че те са много на брой. И светият пророк го попитал отново, че те колко камили колят, за да се нахранят. И той отговорил, че един ден 9, друг ден 10. И от това светият пророк разбрал, че е имало от между 900 и 1000 души меканци, според камилите, които колят. Светият пророк също попитал кои вождове на Курейшите са с армията и те го информирали, като изброил следните имена. Светият пророк се обърнал към своите хора и казал: Мека хвърли пред вас най-големите си герои. Хазрат Мирза Башир Ахмад разелянху е написал, че светият пророк се обърнал към своите хора, като казал: Мека хвърли пред вас най-големите си герои. Това бяха изключителни мъдри думи, които светият пророк произнесе спонтанно. Причината е, че вместо по-слабите мюсюлмани да се обезсърчат, като чуха имената на толкова много известни вождове на Курейшите, тези думи накараха способността им да повярват, че Бог е изпратил тези лидери на Курейшите, за да служат като плячка за мюсюлманите. По отношение на това мястото, където мюсюлманите са отсядали, Хазрат Хабаб разелянху попитал светият пророк салалаху алейхи ва салям: О пратеник на Аллах, дали избраното от него място се дължи на божествено откровение? Светият пророк салалаху алейхи ва салям казал, че това не се дължи на божествено откровение. След като чул това, Хазрат Хабаб бин Мунзир изразил своето мнение, че смята, че би било по-разумно да се приближат до водата. След като чул разсъжденията му, светият пророк се съгласил с него и мюсюлманският лагер се е приближил до извора. И така са се улеснили, като имаха вода, като бяха близо до водата. И така също се приближили до Курейшите. Те се подготвили за тази битка. Хазрат Мирза Башир Ахмад разелянху относно подготовката на мюсюлманите за битка и палатката, която се подготвя за светия пророк салалаху алейхи ва салям, по предложение на Саад бин Муад разелянху, вождът беше подготвена нещо като шатра за светия пророк. От едната страна на полето, това също бе споменато в предишните проповеди, Саад бин Муаз завързал един кон на светият пророк близо до палатката и казал: О пратенико на Аллах,
седнете, настанете се в тази палатка и ние ще се бием с врага в името на Аллах. Ако Аллах ни даде победа, тогава това е единственото ни желание, но ако не дай Боже нещата се влошат, тогава вземете коня и стигнете до Медина по какъвто и да е начин, по всеки възможен начин. Там ще намерите нашите братия и роднини, които са не по-малко от нас по любов и искреност, но тъй като те не са знаели, че ще бъдат изправени пред война, те не са дошли. По принцип, никога нямаше да останат. Те също били искали да се включат. Когато разберат състоянието на нещата, няма да се откажат да дадат живота си, за да ви защитят. Това беше емоционална искреност от емоции на Хазрат Саад разиаллаху, която във всеки случай е достойна за похвала, но може ли да се разбере, че пратеникът на Аллах някога ще избяга от бойното поле? Като такъв в полето на Хунейн, армия от 12 000 души обърнал гръб, но този център на божественото единство не се разклати за миг. Във всеки случай палатката беше подготвена и Саад разиаллаху заедно с няколко други ансари я заобиколиха и застанаха на стража. Светият пророк салалаху алейхи васелам се оттеглил в тази шатра заедно с Хазрат Абу Бакър разиаллаху. Цяла нощ светият пророк, плачейки, молейки се, търсейки молитви от Аллах, светият пророк се молеше пред Аллах. Писано е, че от цялата армия само светият пророк останал обуден цяла нощ. Хазрат Муслим Мауд е написал също, че сахабите са завързали камила близо до самата палатка на светият пророк с цел, че да се спаси, ако не дай Боже те загинат, за да може той да се спаси. Това е била една силна страст на сахабите, които не са се замисляли да жертват своя живот. На следващата сутрин курайшите напредват. Като видял това, светият пророк се помолил Бог да изпълни обещанието си за победа. Още същия ден, преди курайшите да пристигнат, светият пророк салалаху алейхи васелам подредил редиците на своята армия. Той щеше да посочи мюсюлманите и да ги насочи къде да отидат, но мюсюлманското знаме беше предоставено на Хазрат Мусаб бин Умайр, който го постави точно там, където светият пророк го инструктирал. Но преди да пристигнат, светият пророк се е молил цяла нощ.
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उत्बा बिन रबिया को एक सुर्ख ऊंट पर सवार देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर इनमें से किसी के पास भलाई है Докато светият пророк ऊंट वाले के पास है। подреждаше редиците, Хазрат तो राय रास्त पर आए Сават бин Газия беше малко извън полето कुफार का हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हौज से पानी पीने का भी वाक़या मिलता है। बावजूद के पानी पे कब्जा था, लेकिन जब ये लोग यानी कुरैश बदर के मैदान में उतरे तो इनमें से Хаким бин Нишам, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हौज पर आकर पानी светият пророк разрешил да пият вода. Една група бе дошла пред светият пророк, която искала да пие вода, и светият пророк казал на своите последователи, че разрешете им да пият вода, не ги спирайте, не им забранявайте. वो भी कसम उठाते थे तो यूं कहते थे कि उस ज़ात की कसम जिसने मुझे ग़ज़वा बदर के दिन निजात दी थी। По подреждане на редиците, सफ़े दुरुस्त करने के बारे светият пророк лично में सुबह сам е подреждал редиците на своята армия आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम की सहबती फरमाई। и правил знаци, че кой да застане на предна позиция и кой да се премести наляво или назад. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत मुसअब बिन उमैर को झंडा И आपने така светият пророк заповядвал кой къде да застане. उन्होंने इस मुकाम पर रख दिया जहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको हुक्म फरमाया था। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ों का जायज़ा लेने लगे। आपका रुख मगरिब की तरफ था। इस सारे अरसे में Докато подреждал редиците светият пророк, एक अजीब वाक़े का ज़िक्र मिलता है има една случка, едно събитие. जिससे Се казва, че по времето на битката при Бъдър, светият пророк, докато सफ़ें सीधी करते वक्त подреждал редиците, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुज़र Хазрат Саад бин Газия беше малко извън полето वो सफ़ से बाहर निकले हुए и затова светият пророк салалаху алейхи ва салям го посочил, अगर इशारा किया казал, че ей Сават, нали, изправи се, стой в своето поле, но светият пророк с лековита шега го с пръст го боцнал в стомаха, че за да го насочи обратно, да си влезе в своето поле. Хазрат Салат казал, че और आपके जिस्म това намушкане на стрела, която е била шеговита, ми причини болка. И тъй като светият пророк салалаху алейхи ва салям е изпратен да установи справедливостта पता नहीं मैं जिंदा रहूं कि नहीं। в света, मैंने चाहा कि आपके साथ में той потърсил възмездие. वो इस तरह Светият пророк салалаху алейхи ва салям вдигнал ризата си от стомаха си и казал, че може да понесе възмездие, ये था मोहब्बत но вместо това Хазрат Сават разделянаху прегърнал светият пророк и започнал да го целува. का जिक्र भी करना चाहता हूँ जिसमें Светият пророк го попитал защо е направил това. Той отговорил, че не знае дали ще остане жив след битката и за това, ако това са последните му мигове, той иска да бъдат такива, че прегръща светият пророк. Такава е била привързаността към светият пророк салалаху алейхи ва салям. Ще продължа да разказвам тези събития в бъдещите проповеди. अहमदियत कबूल करने से Днес ще водя погребални молитви अहले हदीस के на следните починали членове. मदरसों तदरीस Кари Мухаммад Ашик Сахиб. Кари Мухаммад Ашик Сахиб, който е бил आशिक साहब професор मसलक से ताल्लुक़ रखते в университета на Джамия Ахмадия बारे में बयान किया है। в Пакистан किताब लिखवाई थी и директор на Мадрасатул Хифс, т.е. за वहाँ बाज़ अहले इल्म दोस्तों के साथ उठना बैठना училища за Хифс, хора, които изучават Корана наизуст. उलमा के साथ मजलिस След завършване на запаметяването на свещеният Коран, के एक दोस्त преди да приеме Ахмадия,
Той е преподавал в различни медресета, в различни училища, हमारे उलमाए कराम в Ехле Хадис. नासिख व मनसूख का अकीदा रखते हैं, जबकि मिर्ज़ा गुलाम अहमद साहब कादियानी कहते हैं कि कुरान करीम का एक शोशा भी मनसूख नहीं। तो कहते Той हैं беше चувал कारी साहब को मुझे इस बात различни учени मैंने सोचा कि да казват, че някои стихове от свещения Коран सच्चे हैं या झूठे हैं। могат да бъдат отменени, докато обещаният Месия алейхиссалам कि एक दिन मैं अहमियत के बारे में तारुफ हासिल करने вярваше, че дори и йота от свещеният Коран не може да бъде променена или отменена. कराची में नमाज के बाद Така или иначе, मुलाकात एक अहमदी से हुई। मैंने той е провеждал допълнителни изследвания и разучаване इस बारे में मेरी по въпроса и се е срещнал с някои ахмади, मदद से अपने घर ले गए които му дават книги на обещания Месия. तो मुतालिया की। Въпреки това, след известно време, той загубил контакт с тези ахмади. मौलवी साहब ने कहा आप बहुत शरीफ नफ्स हैं, आपको नहीं मालूम, इसलिए मैं आपको बताता हूँ कि मिर्ज़ा साहब की छोटी सी किताबों में जो अकायद दर्ज हैं वो इस्लाम के मुताबिक हैं। ये वो कुतुब हैं जो उन्होंने शुरू ज़माने में तहरीर की थी, लेकिन बड़ी कुतुब जो बाद में तहरीर की गई हैं उनमें मिर्ज़ा साहब ने झूठे ख्यालात और अकायद लिखे। Брахиня Ахмадия е написана в началото. यह शुरू में लिखी गई थी और वही इस्लाम की असल थी, और बाद में भी किताबें हैं। बहरहाल, След това Кари Саб लेकिन जो उनका е रास्ता потърсил по-голями книги उनसे कहा कि за нашата общност, преди да приеме Ахмадия. और कोई उधर पेश की है किताब, बड़ी किताबें देने में, हालांकि हज़रत मुस्लिम इस्लाम की कुतुब में कोई तजाद नहीं है, चाहे वो Защо онзи Ахмади не е дал книгите, един Аллах знае. क्या हिकमत थी उस अहमदी की, क्यों नहीं दी, अल्लाह ताला बेहतर जानता है। लेकिन बहरहाल उसके बाद फिर कारी साहब का रब्ता उनसे ख़त्म हो गया। इसके बाद कारी साहब की खुद नविश Разбира се, че Божията повеля मालूम होता है е всяла една сила в Кари Сайб, чрез която той да разтърси себе си и да разбере истината और मुकामी सतह до такава степен, करते रहे, दुआएं भी करते रहे। че дори в сънища Божията повеля इन्हीं ख्वाबों прави така, че той щеше да получи различни сънища, включително един, в който чул вслушай се в зова на небесата, Месията дойде, Месията дойде. कहते हैं कारी साहब उस वक्त तो इन अल्फाज से मेरा ध्यान अहमदी की तरफ नहीं गया, लेकिन अहमदी होने के बाद ये याद आया कि Той е написал, че аз, ख्वाबें देखी когато се замислям когато се замислям तो सोचता हूँ कि अल्लाह ताला का महज फजल था कि मेरी दो जो बार и се моля, Аллах ми дава напътствие за тези неща. मुझे हिदायत नसीब हो गई। फिर Той е написал по време на събранието на Ансарула, कहते हैं कि अंसारुल्लाह के इज्तिमा पर शेख अब्दुल कादिर साहब той се е срещнал с един мисионер в Лахор. और अभी लाहौर के साथ मुलाकात हुई, Първият ден е участвал във всички програми, के इज्तिमा पे गए थे, участвал в тези събития и останалите дни. प्रोग्राम देखे, गालिबन इज्तिमा के И така той е приел Ахмадия в офиса कि मेरी बैत करवा दी जाए। и е попълнил формуляра सलाह और शाद मरहूम в светлината на Ахмадийството. और खाकसार बैत फार्म पुर करके अहमदियत के नूर से मुनव्वर हो गया। अहमदियत कबूल करने के बाद आपको इब्तिलाओं से भी गुजरना पड़ा। दूसरी तरफ उनके गैर जमात शागिर्दों और रहनुमाओं की Той е претърпял голями трудности, भी की गई, लालच भी दिए но той се врече във вярност и той влезе в общността на Ахмадия, कहते हैं въпреки че останалите мюсюлмани и хора मेरी राह में आए, са се опитали да го примамят с различни светски अल्लाह ताला की रहनुमाई मौजूद थी, съблазни, इसलिए मुझे कोई भी दुनिया но Всемогъщият Бог го запази непоколебим. जमात अहमदिया से मुतनफ़िर करने और वापस जमात अहले हदीस में ले जाने की बहुत कोशिश की गई।
Той се ожени за една вдовица, която тя имала вече 3 деца, и след това той имал една собствена дъщеря от тази вдовица. जमाती खिदमत के बारे में लिखा है, कहते हैं कि सूफी खुदा बख्श दिलवी साहब По това време Хазрат Мирза Тахир Ахмад Сайб और मुझे कहा कि हजरत беше отговорник за Вакфе Джадид и той поиска Кари Мухаммад Ашик Сахиб да бъде доведен при него за среща. Следователно след срещата го изслушал на неговата рецитация на свещеният Коран. Хазрат Мирза Тахир Ахмад го назначил да работи под Вакфе Джадид. Следователно учениците от последната година на Джамия Ахмадия идваха и се учиха от него. Той също продължил да преподава на учениците в училищата и в университета на Джамия Ахмадия. Дори след пенсиониране той продължил да служи जनवरी 1969 में हाफिज क्लास रब्बा के इंचार्ज हाफिज शफीक साहब का इंतकाल हुआ तो प्रिंसिपल जामिया मीर दाऊद अहमद साहब ने हाफिज साहब Той е участвал в различни класове. Той е учил много хора на правилно рецитиране на свещения Коран. मुझे भी याद है मसलन बैठे लड़के हिफ्स कर रहे होते थे उस खलीफा मसीह सालिस ने फिर हाफिज क्लास में कारी साहब की Той е изучавал доста студенти साथ ये लिखा कि वक्फी दीन में भी पढ़ाएंगे в различни предмети, но най-вече в правилно рецитиране на свещеният Коран. तकर्रुर हाफिज क्लास में हुआ 1998 में इनकी रिटायरमेंट हो गई लेकिन उसके बावजूद भी उन्होंने 2019 तक Дори до 2019 година той е до последно изучавал ученици и студенти на правилно рецитиране на свещеният Коран. को पहली दफ़ा तिलावत की तौफीक मिली Той е написал едно събитие कहते हैं अपना в една среща с Азур. फरवरी 1965 में हज़रत खलीफा मसीह सानी से शर्फ मुलाकात की सादत हासिल हुई Той разказва, че като съм се срещал с कि जब मैंने शर्फ Хазур, с халафът, लम्हा मेरे लिए чувството бе едно странно, че тялото ми започна да трепери, след като се докоснах до ръката на халафът. И за мен бе чест, че имах тази благословие да се срещна с халафът. Той също продължил да преподава на ученици на Мадрасатул Хифс и Джамия Ахмадия. Дори след пенсиониране той продължил да служи. Хазур спомена, че той също си спомня как е преподавал на ученици в джамията. Той е водил тарави, молитви и в продължение на 15 години в Маджид Мубарак в Рабва. Той бе назначен на тази длъжност, защото третият халиф много се наслаждавал на неговото рецитиране. उनके खुतूब भी मुझे आए इनके बारे में जिन्होंने उनकी खूबियों से Много хора са се учили от него फैज़ и са взимали примери. पाया उसका जिक्र करते हैं अल्लाह ताला मरहूम के दर्जात बुलंद फरमाए और इनकी औलाद और नस्ल में भी इनकी ख्वाहिश के मुताबिक Хазур каза, че негови ученици от цял свят са му писали писма за великите качества на Кари Мухаммад Ашик Сайб. Негово светейшество каза, че ще се моли Аллах да издигне положението му и Аллах да даде искреност и лоялност на неговото потомство.
Следващата погребална молитва ще бъде на Нурудин Ал-Хусни от Сирия. В момента той е пребивавал в Саудитска Арабия, където е бил вкаран в затвора заради своите убеждения. Докато беше в затвора, той наскоро починал. В затвора е починал, когато вторият халиф посетил Дамаск. Той отседнал в дома на чичото на Нурудин Ал-Хусни, където той като дете имал възможността да рецитира част от свещеният Коран в присъствието на вторият халиф. Той редовно спазваше доброволни пости. Вторият халиф е посетил чичото на починалия преди години и така е имал честа и да рецитира част от Корана. Понеделник и четвъртък е било рутин при него да пости, доброволни пости. Той редовно спазваше доброволните пости, обичаше да рецитира свещения Коран и редовно предлагаше своите доброволни молитви, тахаджуд. Той остана непоколебим в своята вяра, дори докато беше в затвора. Той казваше на всеки в затвора, че Божията помощ е наблизо. Той е оставил своята съпруга, която направи много жертви, докато съпругът ѝ беше в затвора. 3 сина и 1 дъщеря. Той беше обвинен поради разпространяване на посланието на Ахмадия в социалните медии. Той претърпя голями трудности в затвора, където не му беше позволено дори да се среща с семейството си. Неговия син е написал някакви събития, които са Неговия син разказва, че баща ми е бил винаги заед в работата на общността. Бил е с голямо щедро сърце. През 2019 година е бил задържан и вече е вкаран в затвора. Помагал е на адвокати и на доста хора на обществото. Той е задържан за втори път. Било му забранено да говори по телефон, да се среща с семейството. Той също е боледувал. Разболяваше се често поради вече напредналата си възраст, но все още не му беше позволено да се среща с семейството си. Той е бил със специална любов към общността. Той е служил специално, служене е имал в своята душа. Деня, когато бе задържан, той също е спазвал пости, постил е доброволно. И когато бе задържан, той беше в пости и той не харесваше да разваля постите без причина и го накарали да разваля, че трябва да го задържат. Дали му малко вода, но той помолил, че може да извърша следобедната си молитва Асър. Разрешили му да изпълни своята молитва.
Като видяли как се моли той, му казали, че ти се молиш също като нас. Хазур каза, че ще се помоли Аллах да му даде опрощение и милост, да издигне положението му и да даде възможност на децата му да продължат наследството на неговите добродетели. След намаза ще направим и погребални молитви. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.